практика всяка една топка минава през него и за това съсредоточават усилия да го пресират. Бакари Саня подава по земя. Сега Серхио Агуеро. Това е гол. 1-0 за Манчестър Сити. Това е Серхио Агуеро. 9-та минута. В първия момент, в който получи топката в наказателното поле с едно. 10-ти гол от началото на сезона за Серхио Агуеро. Изключително бавно реагираха футболистите в бяло. Оставиха Серхио Агуеро да овладее първото му докосване. Отклони топката малко в страни, но пък след това с прецизен изстрел през краката на Лукаш Фабиански. Всъщност тук той направи залугосто движение, че ще стреля веднага. Юренте успява да се обърне. Висока топка беше насочена към Уейн Раутлич. Юренте сега! Това е прекрасен гол. Какъв удар на Фернандо Юренте. Сон се изравнява. 13-та минута. Първоначално центрира. В последствие какво се случи? Не. Просто Бакари Саня се подхлъзна. Видим още веднъж все пак. Нямаше посягане от Фернандо Юренте. Точно така. Дигна ръце Бакари Саня, но поне според мен Силва. Саня за Агуеро. Той е изпреварен там от Вандерхорн. Де Бройне. Претенции за Дуспа. Чу се сигнал и такава наистина е отсъдена. Това е Дуспа за Манчестър Сити. Вандерхорн не може да повярва. Има и жълт картон за него. Не трябва да пипа съдията Вандерхорн. Посегна с лявата ръка в интерес на истината. Удари в лицето Де Бройне. Ето го момента. Но струва се всичко това беше в стремежа да запази топката. А и с тяло общо взето това беше... Сериозна застилка за аржентинеца. Ще върне ли аванса на своя тим? Да. В стил Антонин Паненка. Серхио Агуеро прави 2-1 за лидера в подреждането. 11-ти гол за футболиста на Манчестър Сити през кампанията. 28-ми в последните 27 участия в първенството. Много спокойно прати топката в средата на вратата. Фабиански очакваше нещо по-различно и просто нямаше как да реагира. Още веднъж ситуацията, при която се стигна до Дуспа.